Това е моят дом. Това е моето семейство. А това съм аз, пазителят на реда и чистотата Диспозър Статус. Трудно е да си представим, че в кухнята ни доскоро имаше неприятни миризми и бъкаха вредни бактерии. Остатъците от храната се изхвърляха в кофата за боклук. Идеално място за натрупване на микроби и насекоми. Тогава се появих аз. Моята работа е да раздробявам хранителните отпадъци и да ги източвам в канализацията. Те повече не отиват в кофата за боклук, не престояват там, не развиват вредни микроорганизми и неприятни миризми. Работата с мен е безопасна даже за деца. Пускаме водата от крана, натискаме копчето и измиваме остатъците от храната в мивката. Аз не съм опасен за пръстите на ръцете. Нямам ножове и други режещи елементи. Отпадъците се надробяват на малки парчета с рендета, които се намират дълбоко под мивката. Родината ми е Италия. Аз съм компактен, безшумен, годен за години надеждна работа. С мен винаги има ред и чистота. А вие готови ли сте за тотална чистота в кухнята? Намерете ме на status-disposer.com.